къде си ти сега, бе? Паско! Ама къде? Бакарди! Леон Бакарди! И за какво говориш преди малко? Трети сезон ще започне. Преди малко за какво говориш? За нищо. За работа, нещо глупости. Айде, старите кучета, Леон Банско. Не мой. Топли, какво не мой, бе? Кой си ти, бе? Ей, ги нашия човек тук, ей, ги нашия човек. Ето сме събрали, поркаме си. Около един месец откриваме сезония. Започва. Да, чухте ли го, каза? Започва. На здраве. На здраве. Виж кой приказка. Я го извикай силно. Бери по-силно. Стига толкова. Стига влага сила. Живи и здрави другия месец тук. Айде, идвайте, чакаме. За постоянно. Охо! Котото не е от банското е, че... Може постоянно. За Айде, постоянно затвор, за зимата айде. имам предвид. До Затвори април. вече. Това е номер 1. Айде до април. Айде стига.